Уважаеми дами и господа, по случай роуд трип, около километър може би, мога ви кажа следното нещо, жилетка задължително се слага или нещо, което е цветно, но е препоръчително задължително. А за мен е, в момента не съм с жилетка, това което мога ви кажа. Относно пътя ли, сложни са бюджетите на всяка държава в Европейския съюз да се изградят. Всичко зависи от финансови средства. Места било ли смесен тип с пешеходство от икономическа гледна точка. Затова знаете правилника срещу положното движение на пешеходеца на разстояние от пътя. За вечерно време, естествено, знаете пътя във всяка държава, дори магистрала, и положението е различно. Опита ми е 100, 120, 150 км пеша. Пътя за София от родния ми град Добрич, тук ли? Малко по-късно. Това, което мога ви кажа, и е хубаво на разстояние да бъдете от пътя максимално. Когато сте тръгнали пеша примерно, е хубаво да са с по-цветни, пъстри, така светло-отразителни дрехи, спрямо ми огледа на човека. Допълнително мога да ви кажа следното нещо. Аз тук съм в Австрия, също пазвам дистанцията и гледам задължително правилника безопасността на мене, законосъобразно, да, както и естествено спрямо останалите участници на пътя. Това, което мога ви кажа, защо го казвам? Сетих се при мене как беше, обикалях от трънта на глък, от ляво на дясно, от дясно на ляво, спрямо принципа за правилника за пешеходеца, за места, където няма място, където си пешеходец или си на автостоп. Така че отговора навсякъде едно и също, стига да не рискувате, защото е хубаво да се подготвя. Аз излязах просто на разходка и сега пак се връщам в ситуацията, където се нарича място, където живея в Австрия. Всичко добро, аз бях Антоан Елф и от гледна точка на пешеходството и пътната безопасност, всичко добро.